Добро утро на всички. Днес имаме удоволствието да пуснем първият български чат от изградена базата на ново поколение изкуствен интелект. Искаме да ви разкажем малко какво представлява и какви са подобренията от миналото пускане, предишната версия. Както знаете, преди няколко дена Insight пусна нови генеративни езикови модели за български, които са много по-добри от пъти по-големи и по-скъпи модели на милиардни западни компании. Има информация как се ползва този чат, ние имаме тази информация. И ето тук виждаме на картинката различните сфери, които се е ползвал чата. И това са между хиляди различни теми, тематики от цялото българско общество. Значи това са над 2 милиона въпроса от стотици хиляди потребителя, които го ползват. Така, малко да ви разкажа за сегашната версия, която пускаме на чата. Както обясних, тя се базира на нови езикови генеративни модели, които са изградени в Insight, всъщност на базата на семейството от модели на Google, но с редица подобрения, нови изследвания, които ги карат и позволяват да говорят много добре на български, без да забравят английски или базовици способности, като математика и други. Тоест това е резултат на нова технология, BGPT чата. И има 4 основни неща, които са надградени над предишното пускане на 3 март. Мисля, че дава едни от най-добрите рецепти за български храни със сигурност, както бяхме демонстрирали предишния път. Сега ще пробваме с нещо друго. Може би сезонни рецепти за зимата, какво може да направим в самия сезон. Предлагаме зеленчукова супа. И съответно рецептата. Най-вероятно рецептата е взета от такъв външен източник, за който говорихме. Така че се надяваме, че не си я измисля. Но може и да я обогатява и със собствената си преценка. Така че накрая получаваме нещо между двете.